След като направихме първата и втора серия, особено с втората серия, кръчетата ще ви се чувстват много дървени и напомпани. Третата серия имаме 2 минути. Много е важно. Изправен гръб, кръчетата са, кръка се дига на 90 градуса до нивото на корема. Работиме и за корем, и за всичко. Когато дигнеш кръка, опитай се да изпуснеш въздух и става шш, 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 ляв, десен, ляв, десен. Стягай хубаво корема, бавно, за да мога да усещаш цялото натоварване. Това е 2 минути. След 30 секунди имаме работа 1 минута с единия крак и 30 секунди почивка. Като работата с единия крак ни е упражнението странично, дигаш хубаво и стягаш. Естествено, 30 секунди почивка и от другата стена същата работа. Окей? След това, последната част, 1 минута пак ляв и десен, опитайте се ниско-долу да застанете, движението да бъде бързо и да стъпвате, като да има леко пружиниране. 1 минута почивка и веднага обратното. На който му е трудно, може да се подпира, на който иска по-лесничко се подпира, който по-трудно. Така. Окей, приключваме с третата серия и се връщаме веднага на втората серия. Нали помните каква беше? Клековете, след нея, след втората серия отиваме и завършваме с една кардиосерия, която беше в началото. Надявам се тренировката да бъде приятна, опитайте се да направите, следете клипчетата, връщайте ги, за да може да разберете, а може и накрая да направим един лайв, с който да тренираме заедно. Очаквам включване от Джоро, от Роси, от всички от екипа на Бишеп, от Ваня. Така че скоро очаквайте и други клипчета от нас. Обичам ви много, липсвам ви. Искам после коментари, като направите цялата тренировка. Ако не разберете нещо, пишете ми. Чао за сега!